Здравейте на всички и добре дошли в YouTube канала на Anycom M. Аз съм Радослав и днес ще споделя с вас най-горещите тенденции в интериорния дизайн и декора за 2024 година. Ако планирате ремонт или освежаване на дома си тази година, тези тенденции ще ви помогнат да бъдете възможно най-актуални. Започваме с цветовете за 2024 година. Цветът на годината е Pantone Peach Fuzz. Интересно и свежо решение, колкото е името на самия цвят всъщност. Освен това се забелязва, че все повече дизайнери залагат също и на различни нюанси на синьото през тази година. Изключвайки това, има още една тенденция, която набира все по-голяма популярност през тази година. Тъмни и богати цветове, като например бордо и слива. Тези цветове са идеални за малки затворени пространства, като тоалетни, перални помещения и, например, кабинети. Сега продължаваме с втората тенденция за тази година, която се отнася към стените. Акцентните стени започват да излизат от мода. Вместо това, актуалната тенденция е да боядисате всички стени в еднакъв цвят. Ако все пак вие си падате по акценти и едновременно с това искате да сте в тренда, аз ви съветвам да боядисате вратата си в ярък цвят. Това със сигурност ще добави свежест и уникалност. Третата тенденция за 2024 са дървените тонове. През последните години светлият дъб беше много популярен, но сега връщаме малко лентата назад към средно тъмните тонове на дървото. Те са лесни за комбиниране и придават изключително богатство на интериора. Цветовете в тази палитра са перфектен избор, ако търсите нещо, което е едновременно хем и модерно, но всъщност никога няма да излезе от мода. Продължаваме с следващата тенденция за 2024 – естествените камъни. Естествените камъни като травертин, варовик и гранит ще стават все по-актуални. Те придават текстура и финиш на дома. Тези камъни могат да се използват за, например, плотове, подови настилки, гърбове и ако разполагате с пространството, естествено, че и камини. Част номер 5. Заоблени ъгли. Архитектурните арки и заоблените ъгли в мебелите и декора ще продължат да бъдат популярни през 2024 година. Те придават уникалност и детайл на пространството. Следвайки тенденцията, аз ви съветвам да използвате заоблени ъгли в коридори, мебели, най-вече аз предпочитам лично в кухни, за да смекчите така или иначе правите линии на помещенията. Продължаваме с шестия тренд за тази година, а именно модерен английски стил. Модерният английски котидж стил се очертава като голям хит през тази година. Той съчетава традиционни елементи с модерен подход, придавайки уют и елегантност на дома. Вградени шкафове, детайли в мебелите и топли цветови палитри са ключови елементи на този стил. И в този ред на мисли през 2024 година топлите цветове, като например шоколадово-кафяво, са изключително актуални. Тези цветове придават елегантност и топлина на всяко пространство. Моят съвет тук е да започнете първо с малки акценти, като например възглавници и одела в кафяво, а след това преминете към мебели и декор. Последният тренд, за който ще си говорим днес, е тихият лукс. Той е тенденция, която набляга едновременно на качествени материали, изчистени линии и минимализъм. Това създава елегантност, без обаче да претрупваме интериора. Използвайте качествени тъкани, големи мебели, по възможност в големи помещения и неутрални цветове, като например сиво, за да постигнете този ефект. Това беше всичко от мен за днес. Благодаря, че гледахте. Силно се надявам, че тези съвети ще ви вдъхновят за следващи проекти и не забравяйте, че в описанието на това видео ще откриете линкове към страхотни предложения по всяка една от точките, които споменах. Очаквайте подобни теми все по-често. Затова, ако информацията ви е била полезна, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото.